Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Добро утро, вие сте с Посвета у нас. Аз съм Ангел Бончев. Предложението на Продължаваме промяната Демократична България за създаване на временна комисия за полицейското насилие ще бъде разгледано в Народното събрание, което в този момент започва работа. Комисията трябва да разгледа всички факти и обстоятелства около организацията и поддържането на реда по време на протеста на феновете срещу ръководството на Българския футболен съюз от миналия четвъртък. БСП също внесоха такова предложение. Делян Пеевски от ДПС обаче заяви, че партията няма да гласува за създаването на такава комисия. ГЕРБ пък подкрепят идеята. В денят започва Ивайло Вълчев от Има такъв народ заяви по-скоро подкрепа за подобно предложение. Ние сме за това да се усеща контрола и да се усеща, че службите, каквито и да са, те не могат безконтролно да вършат такива неща. Така че сигурно бихме подкрепили тази комисия, макар че честно казано това би било по-скоро като знак и като символ, защото аз не мисля, че тя ще стигне до някакви по-различни изводи от тези, които вече чухме и видях. Земеделски производители и животновъди излизат на протест от пет бранша. Според фермерите, условията, при които спряха протеста през септември, след като беше подписан меморандум с министър-председателя Николай Денков, не са изпълнени. Настояват и в бюджет 2024 да бъдат заложени и осигурени 426 милиона лева, с които да бъдат компенсирани загубите на животновъдите. Искат и оставката на министър Кирил Вътев. В студиото на денята започва инженер Димитър Зоров от Асоциацията на млекопроизводителите и Велин Георгиев на оранжерийните производители обясниха къде са разминаванията им с държавата. Искаме да ни приемат в Народното събрание, да им обясниме и да го прегласуват и министър Вътев да преведе тези прословути 30 милиона, които са смешни пари, за да запазим сектора. Неща от меморандума, които се подписаха, не са изпълнени. Къде е проблема ли? Проблем имаме от 2-3 години. Всички земеделци го разбират по джоба си. Парите намаляха, ставките преди две години бяха по-високи, отколкото сега се предвиждат. Този месец закъснява плащането по НДЖ, там една схема, която е заявена от хората. Не е ли проблем това нещо? Да минем с някакви дребни пари. От света хутите публикуваха ново видео от отвлечения в неделя кораб Galaxy Leader, на борда на който има двама българи. Материалът показва инспекция на командващия военноморските сили на йеменските бунтовници. На кадрите се вижда как той се качва на борда и разговаря с екипажа. Йеменските хути предупреждават, че са в готовност да атакуват всеки израелски кораб, който преминава през южната част на Червено море. В момента корабът се намира на йеменското пристанище Худейда. Единственото искане, поставено в замяна на освобождаването му, е Израел и Съединените щати да прекратят офанзивата в Газа. Заявяваме националистката общност, че Бабел-Мандебския проток е червена линия и не можем да останем бездейни. Всеки цивилен или военен кораб за нас е легитимна цел. Предупреждаваме съюзниците на националистския враг и тези, които му позволява да премине през протока, че също са легитимна цел. Оставаме в пълна готовност и провеждаме бойни мисии, докато националистите не прекратят нападенията над Газа. Влизането в сила на споразумението за 4-дневно примирие между Израел и Хамас се отлага. Вчера с посредничеството на Катар беше договорено палестинската групировка да освободи 50 израелски заложници, жени и деца. В замяна Израел щеше да пусне на свобода 150 палестински затворници. Според израелски високопоставен представител обаче, планираната за днес размяна на пленници може да се осъществи най-рано утре. Преди това, като начало на 4-дневното прекратяване на огъня, беше посочено 10 сутринта днес. През целия ден Израел не спря да нанася и въздушни удари срещу ивицата Газа. И днес има тестове на BG Alert. Системата ще изпрати съобщение на телефоните в областите Кърджали, Пазарджик, Пловдив, Смолен и Хасково от 12 до 12.30 часа. Ще бъде излъчвано съобщение, съдържащо текст на български и английски език, придружен с звукова сигнализация.
Сега не пропускайте прогнозата за времето с Владимира Илиева. Разделяме с пожелания за приятен ден. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.